Тая държава няма как да тръгне нагоре. Ако, примерно имаме хиляда влогера, дето говорят същото като мен. Образно! Но ще тръгне нагоре, когато има хора от различни поприща с тази идея и с тази кауза. Защото ти си корено различен човек от мен, а в същото време вяраш в същите неща. Това наистина как трябва да се създават деца, трябва да се вдигне тази държава и на демографско ниво, и генерално като в самата нея, а не просто да бягаме и да си търсим единствено благополучието в чужбина. Аз всъщност не знам твоята работа, ти можеш да си я вършиш от всякъде, доколкото да. ми е известно. Да. И в същото време ти си избрал да я вършиш тук. О, да, аз никога няма се махна от България и нали затова и започна и разговор с този бункер. Предпочитам да съм тук и да имам бункер, отколкото съм някъде друга. Ли, нали? И да нямаш бункер. Но там пак аз мога да имам, нали? Обаче по-добре е тук, нали? А, харесва ми страната ни, е страшно много ми харесва, хората, история имам тук, дори пак във връзка с документалния филм се върнах в блока, от който съм отраснал в Стара Загора, в последния квартал, Железник, поздрав на всички, които са от Железник. А, и ми стана едно мило и драго и просто за аз милея за нашата родина, Смея да твърдя, че на по-така късна възраст ми дойде това самосъзнание а, по много причини, но със сигурност е доста силно и а, виждам, че има в интерес на истината засилване на хората с такова съзнание и това ме наджда. Има доста неща, които мога да кажа по тази тема. Доста от нещата ги казах даже на една лекция на скоро в УНСС, където говорих точно за... Тази дума, родолюбие и как тя започва да се обесценява заради едни други хора. Едни хора, които не припознават тази дума с едни чисто безкорисни подбудия, напротив, искат да капитализират от това нещо. До такава yeah. степен, че вече като се чуе патриот и ти си представяш нещо гнусно, отричащо, мразещо, а очевидно Хора като теб могат да направят някакъв по-друг път и да наложат по-друг наратив за, за тази дума. Mm -hmm. и, и въобще за тази идеология, защото наистина вярвам, че ние можем да направим някакъв модерен патриотизъм, така да се каже. Наистина mm -hmm. този, който е различен от това, което виждаме в публичното пространство. Такъв, който подкрепя хората около теб, който чете, който се интересува. Който е просветен патриотизъм, а не това, което виждаме в момента. И, и ми е малко гнусно да ти кажа, че така завиха нещата у нас. И позволяваме все още тези хора, със своите си нагласи към света, да повлияват останалите. Защото, даже мога ги сравня и с енергия. Това е една изключително ниска енергия, брат. И тя е доста и тази ниска енергия и в политиката. И не случайно аз самият. Реших малко да позавия от тази посока в канала си, защото аз самият се почувствах изхабен. Да. Yeah. И няма ултимативно правилен отговор, си мисля. Затова на, на къде трябва да се върви. Да, ми. Пак казвам, нали, че силата е във всеки един от нас. Бързо прекъсване на разговора ми с Иван Драганов от Киберхора. Скъпи приятели, ако това, което гледате ви харесва, наградете ме с един абонамент. Това е гаранция аз да продължа да се развивам и да каня все по-яки хора и да надграждам в качество, в количество. Моля ви, просто на вас не ви коства нищо. Кът на майка Тереза ви се моля, вижте е така, просто дори събирам ръцете. Цъкнете subscribe, цъкнете към банка. Борбата е обща. Благодаря. В интерес на истината има една друга графика, тъй като нали, аз съм човека на графиките. За всичко мога да ти изкарам графика. Аз не само за крипто гледам. Е за това, че вече започват да, нали, да умират по-възрастните поколения и така се прехвърлят парите в по-младите. И ние сме вече нашето поколение, тъй като и двамата сме 93-ти набор. Вече парите са на нашия прак. Тоест, а когато дойдат парите на твоя прак, и ако ти си от хората, които успеят да се добърят до тях, ти си от хората, които диктуват а, как стоят нещата. Не само това. Ние буквално издържаме останалите слоеве в обществото. Ние сме трудоспособния а, слой, нали, а, който работи. Да, създаваш и бизнес възможности и yeah, да си видя данъците и осигуровките, това всичко отива за пенсионери, за учители да могат да ходят нали, децата на училище. Така работи просто економиката. Да. Но мисълта ми е, че а, сега повече от всякога, особено ако нашите зрители в момента са около 30 или малко на 30, вече те трябва да се чувстват още по-отговорни за това какво се случва и аз пак нали, повторя, за мен не е решението в протести или дори на всяка цена може би ще прозвуча досадно за други хора в гласуването, въпреки че аз изпускал съм някои гласувания, а да гласувам, по принцип всеки път се колебая, не съм особено решителен в своя глас, но за мен е промяната е в това всеки да стане максималният човек да добие максималните способности да, е, да направя експанзия на позитивна енергия. При мен това поработи. Аз съм изключително щастлив човек и всичко, което пожелах до този момент в моя живот, ми се случи. Или иначе, казвам, къде си тръгнал да правиш държавата, ако не си си оправил леглото. Първо. Абсолютно, това е много крилата фраза. А, не случайно аз в Последната една година след Survivor отдавах толкова много внимание и време на собственото си развитие и на преборването на някои вътрешни демони, за които за някои съм споменал в канала си, за, за други не съм, но наистина се чувствам все по-уверен и все по-силен, именно защото съм спечелил тези вътрешни битки. А виждаме хора, които са тръгнали да оправят държава, тръгнали са да оправят не семейства, общества, а Само, света. а само като го видиш, ти е ясно, че леглото му от тях не е оправено. Да, брат. И това са хората, които и теб те хулят в коментари, и мен ме хулят в коментари, и не става дума за това, че има хора на различно мнение. Прекрасно е да има. То за това сме демокрация. Защото ако бяхме в една диктатура, всички ще да а, пляскат на суприм лидера и да се кефим дали колко е велик. В същото време Uh, това беше uh, един много силен лав. Демокрацията е и политиката съответно е разговор между несъгласни. Така mm -hmm. трябва да бъде, това е супер. Обаче, като видиш наистина един човек, който по-скоро се вкарва толкова отявлено в тази разлика и иска да извърти нещата така, че ти си еди какъв, си еди, що си, то си. Това. Как един такъв човек да се развие? Той въобще не може да види в себе си големите въпроси, големите питанки и проблеми. И всичко това е защото този човек в себе си е човек, който мисли, че е открил истината. И пак ти казвам ако се вземеш на сериозно, не те взимат на сериозно и, ако... и не вярвай на хора, които си мислят, че са открили истината на тези, които я търсят. Защото този, който я търси, е отворен към комуникация и той е човек, с който може да се работи за разрешаване на даден проблем. Нали, трябва да има кооперация между хората. Аз а, и в мой моя случай с моя канал, аз всеки ден получавам съобщения по над 30-40 човека. На всички отговарям. Когато смогна, винаги гледам да отговоря. Има много хора, които не се съгласяват с мене. И в крайна сметка, честно казвам, аз съм горд с това, че успях да превърна моите хейтери в приятели. Имам хора, които в момента дори са ми модератори по групите, които преди крайно не се съгласяваха с мен и в момента сме, намерихме общата земя. И това е в основата, ако не на, не знам каква демокрация, но на сътрудничество и изграждане на нещо значимо. Когато различни хора се съгласят да не се съгласят или успеят да си поговорят, да отворят канал за разговор и да стигнат до някакъв консенсус и продължат напред, тъй като няма едно нещо, което е важно. Няма и две, те са много. И в крайна сметка трябва да се разрешат тия неща, за да се а, стига до някъде. И не само нали, казваш хора в коментари и така нататък, нали, аз поне нали, не мисля, че получавам толкова много такива коментари, но за хората, които имат някакво значение, които управляват държавата, ако той нали, не си оправил легото от тях, тогава вече малко преценително и не можеш да ходиш да му правиш подсечки, нали, да си мислиш, че си по-добър от него, защото в някакъв момент някой ще дойде на тебе и си да направи подсечка. И ти ще кажеш не е честно, ама ти си го направил на него. Ами начина е ти да толкова много да се развиеш, толкова много да успееш, че в един момент uh, успехът ти да говори сам за себе си. Да станеш ли за фактор, така да се каже. <същи> Силно, не съм научил това.